Манифестация. Разбери как може да промениш живота си, като вярваш в себе си със силата на мисълта. Какво по дяволите означава да манифестираш? Манифестацията е съвкупност от езотерични и метафизични вярвания. Тук не се вярва в Господ или Бог, а в квантумната наука на енергията. Всичко във Вселената е енергия, включително мислите ти. Те не са просто вътрешни диалози, а електрически енергийни вълни, които издават вибрации. Всяка твоя мисъл изпраща уникален енергиен сигнал във Вселената, а този сигнал привлича енергия със същата честота. С други думи, когато мислиш негативно, ти излъчваш негативна вибрация, което действа като магнит за повече негативност. Но когато мислиш позитивно, ти излъчваш позитивна енергия, която привлича успех, любов и изобилие. Истината е, че няма как да ти се случи чудо, ако по цял ден бездействаш и се оплакваш от живота си. Нужно е активно да предприемаш действия, които са подкрепени с позитивни мисли. Само тогава ще може да задействаш силата на мисълта в твоя полза. Внимание! Социалните мрежи може да цензурират тази публикация и затова качихме резервно копие в уебсайта ни.